Днес отборът на Лудогора ще проведе последните си две тренировки на английска земя. Утре разгърчана излиза срещу Динамо Букурещ поредна контрола. На 9-ти шампионът на България ще играе с Айо Лимасол, където треньор е Ивайло Петев. Веднага след това отборът се прибира в България, където ще продължи подготовката си за първия мач с Дюделанш. Зелените ще каснат през нощта на летището във Варна. До този момент българският тим изигра 3 проверки на острова, в които записа 3 победи. 4-2 срещу Стяла, 2-0 срещу Харц и 7-0 срещу Конас Куей. Неофициален дебют срещу уелския тим направи новото попълнение Абел Анисе, който дори успя да отбележи гол.